За поредна година се увеличава делът на професионалните паралелки, както и на тези с STEM професии и профили. Осмокласниците в професионални гимназии са 56,56% от всички. Това увеличение от почти 4% пункта спрямо учебната 2019-2020 година, когато за пръв път се забелязва повишен интерес към професионалното образование. Имайки предвид това, което се случва на територията на областта от 4, може би 5 години, а то е именно, че нашата идея е да наклоним везните в посока на обучение на ученици в професионална посока. Делът на тези ученици към днешна дата е 54,69% професионална подготовка и съответно 46% профилирана подготовка, профилирано обучение. Тази година в Благоевградската професионална гимназия Ичко Бойчев завършват 41 ученици от специалностите електрообзавеждане на производството и автомобилна мехатроника. Виждаме това, което в последните години ни показва пазара на труда, а именно недостиг на кадри в много от професиите, в които професионалните гимназии на територията на община Благоевград обучават деца и ученици, предлагат по-скоро за обучение. Йордан Боянски тази година завършва профилирана гимназия в Благоевград със специалност електрообзавеждане на производството. Смята, че обучението в професионална гимназия дава много по-добри перспективи за реализация. Мисля, че специалността ми е доста хубава и предлага доста реализации в доста сфери. И мисля в електроразпределението и измерването да се реализирам. Какво ти даде обучението тук в гимназията през тези години? Мисля, че ми даде много знания и умения в сферата на моята професия, за които съм много благодарен и заради тях мога да се реализирам. Надеждата на повечето образователни експерти са свързани с това, че до няколко години ще се усети раздвижване в кризата с липсата на подготвени кадри за бизнеса, тъй като все повече млади хора ще завършват средно специално образование и ще получават необходимите умения.